Това е история. Не за възрастта, а за времето. Аз съм кожата ти. Не остарявам изведнъж. Променям се бавно. Първо давам знак, а после настоявам. Въпросът не е дали говоря, а кога ме чуваш. Появи се промяна. Тиха, безболезнена и затова лесна за подминаване. Тогава си каза после. И после минаха години. А някои неща имат шанс само ако ги видиш на време. А времето няма същото търпение. С годините започнах да събирам слънцето, навиците, пропуските. И всичко, за което мислеше, че е рано. Един ден се погледна различно. Не защото се промени рязко, а защото кожата разказваше повече, отколкото си мислеше. И не болеше от това, което се виждаше. Болеше от погледите, от въпросите без думи, от нуждата да обясняваш. Тогава разбра, че външният вид не е просто суета, а отражение на изборите ти. Избори, които не се случват наведнъж, а се натрупват. Избори, които запазват посоката на времето, но влияят на начина, по който то оставя следа върху теб. И тогава изборът става личен. Да ми дадеш шанс да не изпреварвам теб. Защото дерматолога не лекува само това, което се вижда. Той лекува страха, съмнението, самотата. Дерматологията не е само кожа. Тя е имунитет, памет, психология, качество на живот. Тя е първата линия между тялото и света. А естетиката не е да станеш друг. Тя дава възможност да останеш себе си по-дълго. Времето оставя следите. Грижата решава кога.